Здравейте, приятели! Добре дошли в поредния епизод за анализ на мачове в канала, YouTube канала на Академията. Надявам се, че тези епизоди са ви интересни. Днешния ден ще обърнем внимание на двубоя на 19-годишните срещу Марек. Един мач, който беше много важен, дори не толкова като резултат, по-скоро като възможност да се преодолеят определени предизвикателства, които отбора трябваше да срещне и с които трябваше да се справи. Ще говорим, разбира се, с няколко клипа за всички неща, но преди всичко да погледнем малко към основните неща, за които искаме да се говори в този клип. Става дума първо от гледна точка на атаката. Бърза работа с топката, дрибъл през линиите, индивидуално надиграване и бърз преход в атака. Що се отнася до защита, бързо скъсяване към човека, който владее топката, за да може да започне пресата, бърз преход в защита и единоборство. Това са принципи, които в крайна сметка могат да бъдат намерени в хода на двубой. На мен ми се струва, че всъщност това ще бъде най-интересното. Започваме обаче с първия гол и преди да видите клипа, нека да кажем още нещо. При статични положения, при центрирания, позиционирането от огромно значение и след това атакуването на топката. И при двете центрирания, които ще ви покажа след малко, ще се види много ясно подредбата на играчите по линията на вратарското поле. Мисля, че това много ясно не се вижда. Ето го първото центриране. Имаме достатъчно много хора там, атакува топката, има удар, избиване, съответно топката е изпратена в страни, има странично хвърляне, след това се печели и свободен удар. След който идва центрирането. Но отново и при второто центриране може да видите позиционирането на играчите в момента на центриране, така че да може да бъде атакувана топката. Ето ги, петима са на линията на вратарското поле, в зависимост от това къде ще бъде да пратена топката, в зависимост от това къде отиде топката. Има човек, който да я атакува, има човек, който да може в крайна сметка да стигне до попадението. Боян Камбуров е автор на гола. Ако не ме лъжат очите, надявам се, че момчета ще ми простят, ако объркам някой друго име, поне в началото. Наистина е така и нещо, с което и аз свиквам, признавам си. Сега, в втория клип, който искам да ви покажа, става дума за няколко неща. За скъсяване на дистанцията спрямо човек, който владее топката. За единоборствата. За избора на позиция преди да се стигне до единоборството. Всичко това в един малко по-кратък клип, който смея да твърдя, че също изглежда интересно. Ето го началото. Разиграване от страна на съперника. И вижте колко бързо се скъсява дистанцията до футболиста. След което вече идва този момент, в който трябва да се набави единоборство, трябва да влезеш в единоборство и да го спечелиш. Или да вземеш по-добрата позиция, какъвто е случая, за да бъдеш фаулиран. Това са елементи наистина в играта. Хайде ще го пусна още веднъж. Защото първо е кратък, второ за мен е показателен. Ето ви начина, по който се скъсява дистанцията. Отборът е готов за тази преса. Отборът е готов да започне тази преса, след това да влезе в единоборство. Когато топката е изчистена, други елемент, да вземеш правилната позиция, по-добрата позиция, преди да започне всъщност единоборството. Като казвам, това е един елемент от двубоя, който беше много важен. Виждате и какъв е терена. Така че битката по терена беше нещо много важно. Когато това нещо се случи по игрището, веднага има белези за това, че отбора може да се справи с доста повече наистина предизвикателства. Активната игра без топка в противниковата половина е нещо, което видяхме и в този клип. Третия клип е обратно. При него вече говорим за владеене на топката и за дрибъл между линиите. Има и индивидуално надиграване. Ето го клипа. Един добър дрибъл. Мисля, че това е Серафимов. Той подаде топката в страни. При това центриране струва ми се обаче, че ако не се лъже, Евтимов получи някакво разтежение, дано да е добре. Топката веднага бива отнета и следващия елемент. След като беше превзет терена и този бърз преход в предни позиции, след това Мирослав Янчев дриблира по фланга, надиграва се един на един. Да, окей, не успява да пробие. Веднага се тръгва в защита. Много топката е отнета и пак се стига до ситуация, в която имаме надиграване един на един. Ето го момента, в който това е индивидуално надиграване. Идеята, че можеш, още веднъж ще погледнем клипа, можеш да се надиграваш индивидуално по терена, наистина е много важно. Този бърз преход в атака, за който говорихме, за който акцентирахме в началото,
наистина е в основата именно на цялото това нападение. Да, на пръв поглед от тази атака не стана нещо кой знае какво, но тези елементи, върху които се бяхме се съсредоточили, наистина са важни. Да не говорим и за реакцията след загубата на топката. Веднага целият отбор е готов да започне своите дефанзивни действия и съответно, ето го тук и индивидуалното надиграване един на един по игрището, нещо, което също е от огромно значение. Тези елементи, които ги показваме, са нещо, което наистина така изглежда достатъчно задоволително, за да не използвам по-голяма дума. Може би наистина в бъдеще ще разглеждаме всяка отделна ситуация, пък и в бъдеще в някакви моменти може да разговаряме и с треньорите, да видим те какво са видели от целия двубой. Иначе финално, естествено няма да пропуснем втория гол. Започваме цялата ситуация от едно отиграване в собствената половина, защото под натиск, обръщане в топката в краката, преминаване в предни позиции, добър преход в атака, това за което говорихме в началото като основни идеи, какво търсим в този анализ. И вижте, 2, 4, 6 души, това беше ситуация на практика 6 на 6 в противниковото наказателно поле, стига се до ъглов удар, но прехода в нападение, прехода в атака беше наистина достатъчно добър в крайна сметка. Да, завършека не се получи. Тук говорим за последните минути и отново за надиграването един на един. Умението да се надиграваш един на един е важно. Друг хубаво замахване, побиране на топката, Владимир Маринов е влязъл от пеката, той спечели, ако не се лъжа тази дуспа. След това е ситуация, в която един човек има с топката в краката самочувствие да се надиграва с двама души и да спечели от цялата ситуация. Серафимов си взе топката, ако не се лъжа, за да изпълни дуспата. Наблюдавам двамата, Георги Русинов и Мирослав Янчев, които отиват към него. Кратка консултация, не е ясно какво си казват там. Може би взимат решението кой да изпълни дуспата или може би по някакъв начин го окуражават, не знам, но е хубаво това, че момчето не измина целият път до дуспата сам. Независимо какво са си казали. Това за мен е нещо, което е хубаво, защото показва и доверие на отделните играчи. И когато той застава за топката, изглежда сякаш всички са така напрегнати. Нормално е, тук говорим за последните минути на матча в крайна сметка. Самото изпълнение също си заслужава да бъде отличено. Ключовия момент в матча, едно добро изпълнение с много сила в ъгъла и съответно спечелена победата на терена на Марек. Наистина много важен двубой. Пак се връщам обаче на това, с което започнах. Всички клипове, които разгледахме, всъщност са свързани с това. С бързата игра с топка. Видяхме няколко момента, в които това се случва. С дрибъла през линиите, с индивидуалното надиграване един на един, с бързия преход в атаката, който се видя преди втория гол, точно преминаването на целия терен, или пък в защита, с бързо скъсяване на играта спрямо съперника, бързия преход в защита, единоборствата. Всички тези неща се видяха в хода на този двубой и в крайна сметка, когато говорим за тези матчове, именно това дава увереност, че нещата вървят в правилната посока, така че победата на Марек, поне според мен, ще бъде запомнена именно с всички тези моменти. Така че сега се разделяме в очакване, между другото, на още подобни матчове и клипове, които да отличаваме, неща, които от същината на играта да правят впечатление и да акцентираме върху това, което се работи в академията.